Снимаш си пъти. Това сега ще бъде на червено. Да, така, защото на спирката ще спира. Че трябва да гледаш, виждаш ли го там, трябва да го виждаш и 10 секунди. Айде първата, действаме, пускай бавно, задръж така, държим, милиметър по милиметър отпускай. Милиметър по милиметър, така и от тук веднага газ. Айде давай газ и втората. Айде, вече имаш ли? Трябва да назнаят, че се отбиваме, тук ще спираме. Съедините долу, лекичко и ето така. Спирачката. Гасим двигател. Гасим двигател. Да я работи. А сега се дава една първа. Така. Така, сега няма много време, защото трябва да отидем за другата смяна. Добре, сега